6 март 2019 година. Почитаме професор Александър Федотов заради рождената му дата. Следващите минути сме с неговата съпруга Снежана Тодорова. Отбелязваме по-скоро рождения ден на Сашата, защото никой от нас не приема, че той и напусна така внезапно. Цвете за теб. Аз бих казал цвете за професор Федотов, специална вечер днес. Какъв беше професор Федотов, госпожо Тодорова, в личен план? Първо. Благодаря ви за този въпрос. Професор Федотов беше, може би, за мен най-прекрасният човек, който, с когото имах щастието и невероятния късмет да живее 45 години, почти. Преди първият човек, с когато се запознах, влизайки в сградата на филологическия факултет на Ленинградския университет, в нашата сграда се намираше и факултета за източни езици и култури, студент, на който беше Александър Федотов. Имах невероятния късмет да срещна и да обикна този човек и още по-голям късмет той да ме обикне. Имахме щастлив живот, изпълнен с много интересни приключения, с много интересни пътувания, с невероятна любов и любознателност, желание да покори целия свят. Моя съпруг беше точно такъв, да види, да го открие, не да го победи, а да го проучи, да го опознае и да бъде частица от този толкова загадъчен, непознат, в много голяма степен екзотичен, но толкова интересен изток. Той обичаше своя свят, света на изтока, познаваше го до тънкости, беше невероятен пътешественик, неговото хоби бяха пътешествията и фотографията. И затова на неговия рожден ден днес, за съжаление, без него физически, но с него в душите на всички, които ще почетем неговата памет днес. По този повод имах идея да организирам една изложба от неговите многобройни снимки на рождения му ден, само снимки от серията Цветя, с което бих искала да поздравя многобройните негови колежки, приятелки, почитателки по случай настъпващия 8 март, Международния ден на жената. Правя го в Руския културно-информационен център, защото Саша беше роден в Русия, в Новосибирск. Правя го като израз на дълбоко уважение към неговите родители, към неговите преподаватели, учители, професори, колеги и приятели, към нашия любим Ленинград и Ленинградски университет, сега Санкт-Петербург и Санкт-Петербургски университет, чийто възпитаник беше професор Александър Федотов. И защото аз мисля, че той имаше невероятно чувство към красота и естетиката. Той ценеше, той имаше очи, за да види красивото, неповторимото, уникалното. Неговите цветя са само негови. Затова ми се иска неговата красота, тази цветна градина, да бъде пренесена днес в Руския културно-информационен център, за да зарадвам всички негови почитатели, приятели, колеги и студенти, хора, които той толкова обичаше и ценеше. Така се получи, че неговия живот, неговата професионална кариера е изцяло изградена в България. Той живя в България 2 пъти повече, отколкото в Русия. България обикна като своя втора родина и много често казваше «Ние, българите». Ценеше българския народ, нашия дух, традиции, сила и гордост. Беше представител на българското изтокознание, в огромна степен създадено от него. Беше от 1981 година, работеше в Центъра за източни езици и култури, а всъщност от 1998 беше негов несменяем директор.
беше един от най-ярките преподаватели и няма да е пресилено да кажа най-обичаните преподаватели на Софийския университет, нашата Алма Матер. Изпращането на професор Федотов беше повече от достойно. Благодаря на всички, които дойдоха, за да поднесат цвете за него и да го изпратят в последното му пътешествие към вечността. Именно по тази причина на неговия рожден ден, днес, когато той трябваше да навърши 63 години, бих искала да получи всеки един от вас, скъпи колеги и приятели, по едно цвете от професор Федотов. Затова над слова на изложбата е цвете за теб, цвете от професор Федотов, цвете от вечността към всеки един от хората, които го заобикалиха, които той обичаше, с които работеше, към неговите студенти, които бяха неговите многобройни деца. В този смисъл аз бих искала да благодаря преди всичко на колегите, на преподавателите, на студентите, на хората, които бяха до него толкова години. Той има в България дълъг професионален път и можеше още много да направи. Създадох фондация професор Александър Федотов с основна цел да популяризирам неговите научни постижения, неговите прекрасни преводи, неговите познания, които трябва да останат достояние на България, на Русия, на всички, които се интересуват и обичат Изтока. Мост между Изтока и Запада. Днес негови приятели и колеги във вестник Дум пък публикуваха още едно, може би също така колоритно и точно определение, Колумб на българското изтокознание. Да кажем, че оценките за професор Федотов те първа ще бъдат допълвани, защото неговия принос, както самата вие казвате, непрекъснато се разкрива и разкрива поради това, че той беше изключително скромна личност и никога не е афиширал и не е демонстрирал и научните си и всички други останали дейности в областите, в които той работеше, като световно име в тези специалности. Да. Кажете от вашата лична гледна точка, от това съжителство, което вие имахте, много пъти казвате в лични разговори, че самата вие не сте предполагали с какъв човек живеете, да. С какъв учен живеете. Да, да, защото аз съм живяла с нормален човек, който имаше всички човешки достоинства и който беше повече от прекрасен съпруг, приятел, пътешественик, колега, с когото беше просто много интересно. Може би затова моите 40 години брак минаха като 4 мига щастливи, слънчеви, с много обич обградена. Няма да е пресилено, ако каза, че аз имах до себе си човек, който безкрайно ме ценеше, уважаваше, обичаше и който правеше всичко, за да съм спокойна, за да мога добре да работя, за да нямам никакви други притеснения. И сега, когато, за съжаление, физически той не е с мен, мога да кажа, че наистина много е важно да имаш здрав и сигурен тил. Нашият живот поднася много изненади, за съжаление не винаги особено приятни. И благодарение на силата, на тази опора, която той беше за мен, вероятно успявах и да ги преодолея по-лесно. Най-важното, което получавах, разбира се, беше неговата безрезервна обич. Вие може да се досетите колко ми е било трудно през годините, когато той взима решение да дойде в България. Човек с тази рядка специалност, уникална специалност, с толкова невероятен талант и познание, идва в България, която към този етап, преди 40 години, не познаваше така в съвършенство Изтока. Нямаше традиции в българското изтокознание. Той успя, създаде ги, той създаде
и центъра по хористика. Вие вероятно знаете, че той не просто беше директор на центъра за източни езици и култури, той беше директор на центъра по хористика. Негово дете е този център. Той беше почетен директор на Институт Конфуции. Той беше на всички световни големи организации по монголистика, тибетология, кореистика и навсякъде, където трябваше да се представи нашето българско изтокознание достойно, бе канен, участваше в най-различни конференции, семинари, срещи. За мен това беше нещо естествено, докато беше жив. Сега ми е безкрайно чудно, когато от цял свят се обаждат негови колеги, за да изразят своята дълбока болка от неговата загуба и да чуят тези много добри думи, тези много високи оценки за неговите научни постижения, неговите заслуги към световната наука в най-различни сфери на изтокознанието. Позволете ми да ви прекъсна точно по този въпрос. След световното признание и оценките към професор Федотов за неговия принос и в хористиката, и в монголистиката, и в тибетологията, не е ли време, все пак, по-скоро, мой апел към вас, нека фондацията на негово име, която вие основахте, нека студентите, неговите студенти, нека всички ние, които го носим в сърцата си, казахме, че ние не се разделяме, а знаем, че той е заминал за малко някъде, в командировка, както той обичаше да пътува, да си обещаем сега на неговия рожден ден и ви моля това, да приобщим към тази инициатива, може би всички, които ще бъдат до вечера, нека да продължим тази инициатива за наименуването на името на професор Федотов. Имаше такава петиция и нека тази идея да не заглъхва. Ако искате едно изречение в тази посока, да кажем и за хората, които гледат сега този видеоматериал, да подкрепят идеята. Аз съм благодарна много на неговите колеги и на неговите студенти, многобройни студенти, както и разбира се на многобройните негови приятели от България и от много други страни по света, за това, че подкрепиха предложението и на преподавателите, и на студентите от Центъра за източни езици и култури да бъде наименован центъра с името на професор, доктор на филологическите науки Александър Федотов. Разбирате ме, че като негова съпруга някак си не ми е удобно да проверявам и да се интересувам доколко и докъде е стигнала тази инициатива в своята реализация, но мога да ви кажа, че на мен ми се обаждат наистина много хора и питат какво става. Между другото, от негови колеги разбрах, че има идея да се постави паметна плоча пред центъра, на Центъра за източни езици и култури, която да ознаменува заслугите на професор Александър Федотов, а някои колеги казаха, че би било хубаво да се помисли и за бюст на професор Федотов в сградата на центъра, в която той преподава толкова години и в която той внесе своя труд и частица от своята душа и сърце с цялата си обич към колегите и към студентите. Така че надявам се да има продължение тази идея и да може да се осъществи. Би било прекрасно, ако това се случи преди да отбележим годишнината от неговата кончина на 28 октомври. Поклон пред Сашата сториха Южна Корея, Китай, Монголия, Индия, Иран, Казахстан, Азербайджан, Русия, разбира се. Посланиците на тези и още държави бяха на всички събития, които вие организирахте, и лични, и така с подкрепата на негови студенти, организации, хора, с които той е работил през времето от неговата кончина. Веднага, почти всяка седмица имаше някакво събитие. Така че нашия апел е, нека и българите дадат значимото към професор Федотов. Прекрасно, защото той казваше, аз съм българин много повече. И той беше българин много повече. Той се чувстваше българин, да. Той се чувстваше българин. Той остана в България. Той е погребан в България, на българска земя. И разбира се, всичко, което направи през целия свой професионален път, го направи
го правеше от името на Софийския университет и българската академична общност. Професор Федотов, така се получи, дойде още съвсем млад, току-що завършил Ленинградския университет. И всъщност, като специалист, той бе изграден в България. Разбира се, носеше всички най-прекрасни качества на руската интелигенция. Имаше прекрасни родители, прекрасни преподаватели, учители и професори, които обожаваше, обичаше и дълбоко уважаваше, пред които се прекланяше. Всичко това беше у него самия запазено, развито и продължено по прекрасен начин, но всичко това бе подарено на България. Съвсем накрая, като една шега, мога да кажа, когато се завърнах аз от България и представих и своя съпруг, току-що завършил Ленинградски университет, факултета за източни езици, той тогава, мои приятели, наши приятели по-късно казваха, колко умно направи, България издържаше един държавен стипендиант в мое лице, а всъщност се завърнахте двама. И то аз имах щастието да бъда, да живея, да бъда обичана от човек, който беше талант и за когото моята колежка, нашата уважавана журналистка Калина Канева, казваше, това беше гений и отиде си един гений и светец. Гений и светец. Въпреки това, понеже днес е рождения му ден, нека да кажем, че не се разделяме, защото душите и сърцата вашата любов, да, вашия път, вие сте заедно. Какво би казал съвсем накрая той сега днес, на рождения си ден, на гостите? Какво обичаше да ви казва, когато сте сами, само двамата, което бихте казали сега от него име към всички, които го обичат? Знаете ли, аз много си мислех дали той би одобрил това, което правя в момента, защото той беше невероятно скромен човек. Той знаеше и разбираше, че носи немалък потенциал със себе си и можеше много да даде и даваше непрекъснато, но беше скромен. Не съм убедена, че много би искал така да пропагандирам неговото майсторство, неговото фотографско изкуство, да показвам негови снимки. Архива му колко е голям, вие казахте. Ами над 30 000 са неговите и снимки и публикации. Само това, което аз виждам в компютъра, а пък той има и други, той има и фотоапарат, той има и на ленти свалени снимки. Това е огромен океан. Някои негови колеги така го и наричат човек вселена, защото той много знаеше, той непрекъснато четеше, той се интересуваше непрекъснато от най-новите постижения в сферата, за която работеше. Но аз просто бих искала по този начин да го споменем днес, защото първо цветята са нещо изключително красиво, с което искам и да поздравя българските жени и не само български, а всички жени, които днес ще уважат празника на Саша и моя личен. Но то е и един така поздрав към предстоящия празник 8 март. Разбира се, има и нещо много лично, точно на днешния ден, преди 45 години. Той ми поднесе първия букет прекрасни лалета и всъщност това беше един от изразите на неговото зараждащо се чувство към мен, за което винаги ще помня и никога няма да забравя. Разбира се, той Саша казваше, че един истински мъж е мил и добър с своята съпруга през всичките 365 дни в годината и не само 8 март е деня, в който трябва да се изразява почет към жената. Така че това е малко моя идея да бъде всичко посветено на 8 март, но просто бих искала жените да ги видят тези цветя и да усетят тази негова голяма обич. Още повече, че моята инициатива е подкрепена от моя много близка приятелка Нина Ненова и нейната дъщеря Ани Гогушева, които освен, че ми помогнаха за издаване
изтъкването на плаката за днешната изложба, те направиха една голяма изненада. Вие всеки един присъстващ ще получи по една картичка от професор Федотов с дарствен надпис отзад. Думи, които, разбира се, измисли моята приятелка, но ги е написала от името на професор Федотов, с пожелание за много обич и щастливи дни през всичките години и през всичките дни на следващите години, докато ни има на този свят. Така завършваме тогава. Едно събитие, инспирирано от първата среща между Снежана и Саша, когато Снежана получава букет насред зима на 8 март. Годините, когато това е струвало цяло състояние за един студент в Русия. 75-та година. 45 години. Букет валета, които остават отпечатъка за цял живот, за една връзка и за една любов, която продължава и днес. Цвете за професор Федотов. 6 март, 17.30, Руския културно-информационен център в София. Посветен на Колумба на българското изтокознание, на моста между изтока и запада, на един човек Селена, а ние ще го помним винаги с усмивката си и със светлината, която даряваше на всички. Нека бъдем заедно!